Джумла, джумла ден. Преди време хората са загрявали в зимните месеци с ракия, както и в самото начало започнах. Сега обаче в модерността хората загряват с фитнес. През последните години все повече хора спортуват, за да бъдат здрави и да изглеждат добре. Напоследък и в България, както винаги с малко закъснение, но се появява така наречения стрит фитнес, който се опитва да даде възможност и достъп на повече хора до уреди за трениране. Днес заедно с фитнес инструктора Мартин Гергов ще говорим за плюсовете и минусите на фитнеса в зала и този на улицата и дали се конфронтират тези два вида спорт. Здравей, Мартин. Здрасти. Можем ли да кажем, че има такава мода в България в последните години на стрит фитнес, тъй като аз от интернет наблюдавам, че страшно много клипчета се качват на момчета, които тренират по разни лостове? И аз чух за тази мода. Точно от интернет си набавих информацията от разни клипчета, дори във Facebook се бяха появили. Това е една мода, която дали е мода или не, може да се каже, че аз още когато бях в 8-ми клас, започнах да тренирам този вид фитнес, стрит фитнес. Който представлява обикновено упражнение със собственото тегло по лостови успоредки, които се намират в училищата, детски градини и такива места. Ти като треньор в фитнес зала и то стандартен фитнес салон, какво ти е мнението? За или против си? Или смисъл и двата вида фитнес имат свои предимства и недостатъци? Да, и двата вида фитнес имат своите предимства и недостатъци. Този вид спорт, да го наречем, е подходящ за, като за начало да стартираме с него, но точно това, което го правят по клипчета, т.е. хващаш се, набираш на една страна, на друга страна, правиш коремни възлизания, едно след друго, правиш някакви акробатични номера, това вече е много опасно. За целта трябва да е обезопасено с разни дюшеци, да го кажем, които се слагат в залите за гимнастика. За гимнастиците, защото ако някой начинаеш тръгне да ги прави тия номера, той преспокойно може да се прибие и да се контузи доста сериозно. Но като начало да започнеш своите тренировки с лостовите и успоредките в училище, не е лесно. Един човек, който няма никакви познания в тази насока и те първа се хване и да направи 10 набирания, е абсурдно. Трябва си двигателна култура. Марти, да. Нека да видим заедно сега какво мислят хората за стрит фитнеса в един от последните топли дни миналата седмица. Ето как хората от Студентски град започват деня си. С малко фитнес на открито. Кажи ми, защо предпочиташ да тренираш навън, отколкото в фитнес? Ами, защото най-малкото и въздухът е по-чист тук, пък и се чувствам по-добре след тренировка на лостове, отколкото в зала. И сега се възползвам, нали, от хубавото време. Заради чистия въздух много добре се отразява на организма. Освен това, натоварването по-добро от, примерно, фитнес зала. И освен това на тези времена е и безплатно, което е най-големия плюс. It's fresh air, it's, защото на чист въздух, защото работим върху телата си и не можем да се нараним. Можем да контролираме всяко движение. Защото е безплатно, не трябва да плащаме на някого и можем да дойдем когато си поискаме. Когато работиш тежести, може да се нараниш, но тук използваш собствената си сила и физика. Мислиш, че можеш да правиш грешно упражненията, няма инструктор, който ти показва? Ами, от началото може да се грешно, но после, нали, като свикна с тях, в един момент ще почна да ги правя точно както трябва. Абсолютно не. Упражненията на лостове с това имат голямо предимство пред обикновения фитнес, защото те просто няма как да ги правиш грешно и освен това риска от травми е много малък. Ентусиазирани са момчетата, но това просто няма как да правиш грешно. Упражненията им прозвучат доста смехотворно. Значи, момчето, което каза, че риска от травми е много малък, значи самото момче може би е много малко или има много малък стаж с фитнеса. Риска от травми е наистина много по-голям, отколкото в фитнес залата. Тъй като първото, което е тези съоръжения, които ги има по училищата и разни паркове, доколко има хора, които се занимават с поддръжката на тези съоръжения, е спорно. В смисъл такъв, че в фитнес залите си има хора, които постоянно следят за уредите, доколко са изправни, има си
персонал, който следи по всяко едно време. Да дадем един пример с лежанката по вдигане от лек. Правилните лежанки, както и стойката за клякане, те отстрани са обезопасени с стойки. Тоест, ако случайно штангата ти залитнеш напред или стървеш по някакъв начин штангата, тя да падне върху тях и да не те прибие. Там, както е на лоста, ти се хващаш, правиш възлизания и ако не си сигурен в това, което правиш, един начинаеш, няма как да е сигурен, защото аз като фитнес инструктор виждам как един начинаеш, който като вземе лоста от 20 кг и той целият трепери на едната на другата страна. Но там има човек, който да го пази, т.е. в случая аз инструктора. Затова е задължително всеки един начинаеш да ползва инструктор в фитнес залата, за да не си причини травма. А това, че изглежда безопасно на външен вид, като погледнеш, е много неправилно. Според мен стрит фитнес и изобщо тези лостове на открито имат един голям недостатък и то е, че с тях не може в крайна сметка да работим пълноценно за всички мускулни групи. Примерно, може да работим за гръдна част, може да работим за ръце, но примерно няма как да натоварим краката пълноценно. Има ли наистина такова нещо? За краката аз до сега не видях нито едно упражнение, където може да ги натовариш пълноценно, т.е. не знам изобщо как може да ги натовариш на лоста и на успоредката. Освен ако не се правят някакви други акробатични номера, да кажем с някой ти сяда на раменете и правиш клекове. Аз не знам, дали тези момчета примерно правят и аеробни упражнения, дали примерно тичат и загряват в пълноценния смисъл на думата, тъй като в фитнес залата имаш пътека, където можеш да загреш тялото си преди да се захванеш с железата. Точно това не видях в видеоматериала, може и да го правят, но задължително е да го правят, защото най-важната част от тренировката е разгрявката. Тоест, ако не си разгрял добре, може да си причиниш доста сериозна травма и оттам да няма и тренировка. Мускула, когато не е загрят, той не е толкова гъвкав и оттам може да разтегнеш, дори да скъсеш мускулатурата. Голяма грешка е в фитнес залата, когато видя някой, който идва и се прави на... да видят всички в залата колко много е силен, слага 100 кг на лежанката, без загрявка, без нищо и с какви ли не чупки и други акробатични номера се опитва да ги вдигне. Но това е супер неправилно, погрешно и може да си причини травма. Според мен, понеже тези лостове са ми добре познати в Студентски град, там има един друг момент. Когато тренираш, има голям поток от хора, минават момичета, те гледат и ти допълнително ти идва един стимул от цялото това нещо, което също може да се окаже доста опасно, защото ти в крайна сметка не си преценяваш реално възможностите, а гледаш просто така да напомпиш за пред момичетата и пред тълпата. Това е самата истина. И аз съм ги правил тия номера, особено когато съм тренирал навън, когато времето е топло. Събличал съм се гол до кръст, естествено се види всичко. Това наистина те стимулира да тренираш по-пълноценно и да правиш неща, които едва ли не са над твоите възможности. И т.е. публиката, която има, тя те стимулира да тренираш. Дали тя те гледа или просто някой минава и ти си мислиш, внушава си, че те гледа, това ти въздейства много добре психически, оттам си ставаш много мотивиран. Няма да забравя случая, когато бяхме на лагер на Равда и там имаше фитнес зала на самия плаж, на открито. И всеки помпа, хората минават, спират се, гледат кой с какви тежести дига и това ти действа супер стимулиращо. Така че наистина това въздейства, но трябва да се внимава. Да, тъй като вече времето за студия е то много рязко, усещате ли при вас в фитнес салона, има ли наплив от хора, които общо взето в студеното време наистина хората бързат да влизат в фитнес салона, тъй като там е топличко, хубаво, по-комфортно, и сега стрит фитнеса ще го оставят за няколко месеца. Стрит фитнеса в момента, да, няма как да се тренира навън, освен ако си някакъв, супер голям маняк, тогава няма значение дали вали дъжд, сняг или каквото ще да е, но малцина са тези маняци. Сега обикновено се вижда най-големия наплив в фитнес залите, всеки иска да е на топличко, да си тренира на спокойствие и да гледа как навън вали снега. Прави си пресите. А някаква по-специална подготовка за зимните месеци, тъй като прехода от топло към студено време е много пагубен за организма понякога и трябва да се внимава с това. Какви са твоите съвети преди да влезем в фитнес залата и изобщо как да се подготвим максимално адекватно за зимните месеци, съчетано с тренировки, разбира се? Ами да се подготвим добре за зимните месеци, аз специално чакам да върнат времето един час назад, нали? Назад ще го връщат. Да. Да, това ми въздейства много добре на тренировките. Зимният сезон ми е любим за тренировки. Една голяма част от хората започват да тренират, особено мъжете през зимата, започват всички да блъскат за мускулна маса.
Да, става да тренираш и за мускулна маса, става да тренираш и за релеф, т.е. за изгаряне на подкожните мазнини. Няма сезон, в който да е само за мускулна маса, както си мислят хората за зимния сезон, така и за летния, за изгарянето на мазнините. Но най-добрата подготовка, за да имаш енергия в фитнес залата, това е правилното хранене. Не може цял ден да си бил на работа или не знам какво там си правил, нищо, да си хапнал една супа и да ходиш в фитнеса. Просто ще се изхъбиш, това ще, няма да имаш енергия и ще се откажеш от фитнеса. Така че правилното хранене на всеки 4, на всеки 3 часа и половина, айде максимум 4 да го кажем, което да е главно богато на белтъчини, естествено да има и въглехидрати, които да са сложни, т.е. зърнените храни, от тях идва енергията. Това са задължителните неща, които трябва да има всяко едно хранене, не просто една супа или една ябълка. Продължаваш ли и твоята тренировъчна програма на война с мазнините без повиквателна, тъй като аз често посещавам фитнеса, виждаме се доста често с теб и доколкото виждам в момента си се захванал с едно момченце, което е за съжаление типичен пример на съвременното консуматорско общество, стои пред компютъра и е натрупал доста излишни килограми. Да, продължавам да я усъвършенствам. Това момче, да, което ти каза, едно момченце, което е на 14 или 15 години, мисля, че е на 14, което е 140 кг. Това, което аз разбрах от майка му, която беше изключително щастлива, когато ми се обади, е, че по някакъв начин той е разбрал за мен. И оттам е започнал едва ли не постоянно да говори за мен, което е за мен е голяма радост. Едва ли не той е най-големият ми фен. Дори иска да носи тениска с новина с мазнините без повиквателна, който наистина показва, че той се създал някакъв вид дисциплина, защото нали, под името на война с мазнините имаме предвид нали, дисциплина, военно. Да, и точно вече имаше резултати. Ти каза, че откакто да. Започна да тренира 8 кг. Откакто започна да тренира, той за няма и месец, при положение, че започнахме нали, като начало, защото той е пълен начинаещ. Ние започнахме с по 2 тренировки седмично. Все пак още самото начало той заучава упражненията, бори се с има една психическа бариера, която като достигне трябва да я прескочи, за да тръгне, за да мине по-нататък. Супер трудно е в началото, но той свали 8 кг и е наистина много щастлив. Обажда ми се да ми казва какво е ял или нещо му се е дояло допълнително, дали може да го хапне, спазва всичко стриктно, което мен ме радва изключително много. Да, но Марти, аз ти пожелавам все повече хора да увличаш този ентусиазъм, защото в крайна сметка спорта е нещо хубаво. Благодаря ти за участието. Благодаря.